Сега ще ви покажа чистене на стъкло на камина с пепел. Няма да ползваме никакви скъпи химични продукти. Ето, скъпи приятели, виждате как почват да пада. Ползваме вода и пепел от камината. Трябва да го натъркаме и да го оставим малко да престои. Ставаме го малко да престои и ще продължим да го изтриваме. И сега продължаваме, скъпи приятели. Изчакахме малко да подейства и сега започваме да изтриваме пепелта. Ето виждате как почва всичко да сваря. Още малко водичка и след малко сме готови. И почистваме стъклото с пепелта от камината. Аз ще я запалим след малко. Вземем такива кърпи за ръце. Изтръкваме. Трябва стъклото да бъде добре подсушено, да не бъде мокро, защото като запалиме камината, може да се пръсне, като се нагрее, да се спука. Така, подсушихме го и сега ще, ето водата, кърпите, сега ще запалиме камината. Аз предварително съм я заредил. Да ви покажа как се види през стъклото, където сме го изчистили. Ето, скъпи приятели, това беше всичко за днес. Очаквайте следващото видео. Ето, стъклото е напълно чисто, почистено с пепелта от камината, без да се ползват химии и други такива.